менструацията започна да излиза. Това е цялата част. Ето тази точка, да. Живеете се тук. Ето е точка. Да, добре. Много хубаво. Значи Добре, значи цялата женска линия добре е активирана и работи. Това означава, че там има блокаж. Да, блокаж, който в момента се отработва. Да, нещо има там. Защото лакът е по принцип, той е свързан с гъвкавост, с освобождаване. Нали? Тук ако има блокаж, особено в лявата ръка, ние творческата ни същност не може да я освободим. Нали? Тук взимането. Ние дойда творих, нося ви една мандала, където я замнете. Добре, добре. Точно започвахме като дойде. Радвам се. Да, нищо не То си такова идване се много в еврейската религия от тая медитацията. Направо това време е много голямо задръстване. Но увързното с всичките 4 ленти бяха задръстени. Да, по това време е така. Добре, как така, имахте ли някакви нещо по-различни усещания? Някой в тялото усети ли си някакви неща? Болеше много, обаче не. Мен още не ме гърба и мина ми врата и гърба, гръбначния стъп. Ми първа чакра, кости, стави, добре. Наистина това е. Аз мисля, че когато бяхме на родовото, усетих тук може би яйчници. Да, Много силно пронизване на няколко пъти. Да. Значи тези неща си ги запомнете, защото те всъщност показват части от тялото, които може би по някакъв начин са провокирани да се събудат, за да кажат, нали, има проблем някъде, който проблем е добре да бъде отработен. Нали, ние работим за родова карма, щом в момент и лична. Нали, щом в момента се е събудил, значи там нещо има, женските процеси. Нали, говориме пак лява страна, нали? Дясна. Ама яйчна. Да. Ми така мисля, сега не съм много биология. Добре, тази страна може и добре да е. Не е бъбърка. Ти ми изглеждаш нещо различно. Така е. Още като влезнах. Много добре. Още при синхронизацията при мен е... Само вижте, които са да опавлечих, но на яйчница само тях не успях. Сега изведнъж така... Сега ли си я правя? Да, сетих, че аз няма как да правя нещо, но не си помня по-точно, че нещо не мога да правя с ръцете си, защото се сетих, че нямам 2-3 пръста тук. После по едно време се осъзнахме, чакай се. Си имам пръст. Това е живот, че така сте се наредили на последната линия всичките заедно. За сигурност не е случайно. Ма какво не си усещал си, че нямаш пръсти? Не е усещане. Просто изведнъж още по време на синхронизацията, така сякаш си спомних си, че не мога да правя нещо, не си спомня нещо с ръцете. Как сега ще правя нещо с ръцете, защото нямам 2 или 3 пръста така от тук. Нали. И докато спомням беше, аз как ще го правя, докато нямам. И по едно време, това ми е спомен от Да, възможно е това да ти е спомен от минал живот, в който наистина си нямал тези пръсти и примерно ти не си могъл да твориш тогава така, както ти се искал. И реално сега всъщност нещата са малко по... Ето тук е ласе. Ще се кажеш, ти стоя по филм. Да, така че, нали, това беше идеята, нали, духовната памет да се събуди. Но още по време на синхронизацията се случи, да. И много ми интересно ми беше, защото то не дойде като мисъл, а като много ясно като спомен, не като спомен. Просто сякаш си спомниш, като примерно сега човек си спомня, къде си паркира колата или нещо. Беше като спомен, аз как ще правя това нещо, като нямам пръсти. Това беше нещо. Какво, Иля? Алекс, къде са ти пръстите? Тук са. Този живот са тук. Този живот. Да. В минал живот ги търся. Значи те дойдоха от минал живот.
Ама това е между другото много силно така като послание и като спомняне, защото това нещо може да е било причина за много невъзможност чисто в теб подсъзнателно като модел да го изразиш това, което имаш в себе си. А ти като знание, когато имаш много, реално нали, тази липса и тази, нали, ти казваш аз не мога, нали, а реално ти можеш. Да. И това е модел, който най-вероятно е от някъде пренесен по някакъв начин и сега вече обаче е дошъл момента за разтварянето на този модел. Абсолютно. Да. А едно време, между другото, много те са рязали пръсти, ръце, нали, т.е. нали, изгождали се очи, нали, за да наказват. Сега, може би тук вече ще дойде някаква информация. Кой живот, кой си бил. И до мене ми идва, че си крал нещо. Или е крал, или е бил като, как да кажа, роб някъде. Но може да е бил и ковач нещо или... Може нещо, много неща, много да. неща. То ще си излезе. Да, ще си излезе. Да. Важното е, че е почнало като знание да се отваря. Много ми хареса. Аз съм доволен. Добре. Ще рекламирам. Да. Оказа, че на мен и най-може ще ни падне главата от вратаря и от сукането. Защото аз Не ще го врата. врата, ама такова напълване, много интересно. Едно изпукване много дълбоко. Отзад? Тук и тук. Аха. На Гърдена месец. чакра, нещо, да. Нещо гърдена чакра си се показва. Да. Представа. Това е, че нали, аз мога да го интерпретирам по най-различни начини, обаче всеки много така си го усеща на дълбоко ниво, какво всъщност Аджеба този процес искал да каже. Нали, но всеки в своята си индивидуалност ще може да си разтълкува случващото се. И понеже процесът той не е затворен, той продължава да тече, така че тези дни най-вероятно ще може да си получавате още някакви информации за това, какво точно е станало. Но да, добра работа беше, много добра. Много добра. И на мен ми хареса. Нищо, че щеше да падне батерията на лаптопа и тук тези трима прекрасни човека щяха да увиснат някъде в пространството и трябваше бързо да захраним с ток. Благодарим. Моля. Евка, вие как сте? Добре. Добре. Радваме се, че останахме. Да, добре. Имахте ли някакви усещания? Въпреки, че сте от разстояние. Беше интересно. При мен по едно време някакси като мръвучкане, като изтръпване усетих. Да, това означава, че енергията тече и работи. Абсолютно и аз изтръпвания и вибрации. Да. Много беше силно там с завихренията, като правихме тя вихър, където Вихрите, е направо. спиралите. Спиралите. Проспала в медитацията. Още на това, като каза и... Да. Нищо, то си тече процеса, така че... Браво, значи при всички много добра работа. Даже и аз по едно време започнах да се върта. Имаше един момент. Улекли сме те седмо. Улекли сме те с това. Да, завихрянето, да, имаше го много силно беше. Добре. Ако някой нещо има да казва, да го каже сега. Зловещо. Не. Аз да си кажа някакви неща. Живот няма. Това сега е момента на освобождаването, така че някой може да е изпитал много гняв, някой може да е изпитал много
как да кажа, такива емоции, тежки, за предателство, на лицемерие, назад, нали, в рода, като се върна на неразбиране, на това да бъде жертва на рода си, на това, защото когато влезнахме в родовата карма и това, което излезе от този фрагмент, то беше много, как да кажа, един намис роби. Нали, хора, които са били ограничени, които не са могли да бъдат това, което по принцип им е заложено да бъдат в живота. Нали, да живеят в свобода, в любов, в разбиране. Страх много също излезе, страх, имаше много, нали, такива души, които просто тича и се огледа, така много, много интересно беше. Тича и се почне да се оглежда, тича, почне да се оглежда. Тоест живот в страх, то това е като нещо, което много, много тежи, то е ограничение, много голямо ограничение. Но такива са били времената, нали, назад, като се връщаме, такива са били времената, тежки и ограничаващи. Но такава пък е била и волята на душата, да изживее една такава опитност, да има, нали, живот в такива времена. Но сега ние пък искаме да се освободим от тези ограничения и правим нужните стъпки, за да продължим напред. Сега следващата практика ще бъде свързана с ембрионалното лечение. Там наистина има доста неща, които сме закодирали по време на нашето вътреутробно развитие. Колкото и да си обичаме майките, в някакъв момент те са изпитвали някакви емоции, които са, да кажем, закодирани в нас и по някакъв начин ни пречат или пък ни карат да бъдем много солидарни към тях, без значение дали са живи или не, дали са тук или ги няма. Това няма никакво значение. Тази солидарност може да продължи до края на нашия земен път. Ако ние не го прекъснем този процес и не си възвърнем енергийния поток към нас. Много е силно това и това е всъщност като основа на първата част на практиката и после вече, нали, на системата. И после вече започваме да преминаваме в доста по-високите пластове на нас и на нашето измерение. Измерението, в което се намираме. Да. А пък преди малко за темата, аз много самота имаше и в двете направления. Много самота, а пък в родовата излезе много ясно изречението "любовта е за слабаци". Еми, виж, това ти е в десятката, вземи и си ги запиши тези неща. Ще ги забравим. Да. И че, нали, главно оцеляване, само това така е било. Точно оцеляване, любовта е. Там няма такива неща, искаш, не искаш. Там дето и каквото да ти налага. Да, консервативно общество, наложени норми, ограничения, които ако не спазваш, си извън стадото и не можеш да оцелееш. Така че, нали, може би пък тези хора, които са живяли в тези времена, така са отишли там, за да се научат да бъдат в някаква общност и да спазват пък някакви принципи и закони, нали, които може би пък в други животи са го нарушавали това като така процес. Нали, защото в крайна сметка ние като сме свързани в една единна система, нали, ние винаги сме в цялото, ама трудно разбираемо понякога. Мен изглежда се едно в момента има още няколко живота живеем на други времена. Точно сега е то, не е минало, не е бъдеще. Всичко е снято едно. Да. Няма минало, няма бъдеще. Това ми излезна тук и това изчезнах някъде и беше общо всичко. Да. Нямаше минало, нямаше бъдеще. Да. Просто различни времеви линии, пак е на същото. Няма вчера, няма утре. Чудесно. Някакви такива. Пак то си е така. Така ли? То си е така. Всичко е тук и сега. За едно всичко сега си са. Да. То така и процесите, нали, тук и сега. Във всички реалности, измерения, проявления наши. И все едно мисли много се. Снимате някой екип и те отнася някъде и нищо не мислиш. Да. Да не са
Да. Пускаш контрола по някакъв Да, начин. да се довериш по-скоро. Да се довериш. Сега се доверих веднага с първия звук. Казах. Да. Добре. Добре. Това е. Ако някой друг няма нещо какво да каже, да приключим днешната практика. Ембрионалното. Може ли да се пишат имена? Николай. Не. То е само за теб. Да. То е само за теб. Ти, когато си била в отробата на своята майка. Да, в отробата на майката. Да. Раждане повторно 3 пъти. 8-я месец имаше съкатуци, но... Да, те всеки път излизат някакви неща. Да. Излезе, че са казали, защо не беше, че не си от този род нещо, бабата казва. Излизат неща. Всеки път излизат. Да, излизат някакви неща. Значи трябва да присъстваш. Може и онлайн, ето както е сега. Добре. Освен да ви благодаря за... Благодаря за практиката. Благодаря Евка, Иля, благодаря. И живи и здрави. Следващия път, ако решите, ще се включим. Четвъртък. До всеки четвъртък? Да, всеки четвъртък. А от 6 часа или? Не, от 6:30. От 6:30, за да може всички да се придвижат, защото то наистина е най-големия трафик. Да. Но който може и онлайн. Който не може, Аз може ще и тук. питам онлайн през каква платформа? В момента сме на Google Meet. Много елементарно. И къде го пускаш ли? Къде го пускаш ли? На Messenger или на Viber, няма значение. Не в група. Да. Мога и в група. Да, мога и в група. Днеска е първия път и още така се напасвам, така че може другия път направо да си е в събитието обявено и който иска нали така е по-добре? Да. Добре, така за да може да не е в последния момент, всеки да си знае и да си влезе. Добре. Супер страница. Да. На страницата, на центъра на събитието. Да. Дойде по-следващия път, да пропусна следващия... Тя ще има някъде качени. Тя по принцип ги има качени. Не, може да си я изслушаш в някакъв момент или да ми кажеш, аз ще ти изпрата. Нали, точно тази то там ги има, но те винаги са различни. Аз всеки път ги правя различни. Сега беше една, другия път ще е друга, но като цяло, нали, идеята е една. Да, темата е една. Просто ми идва такава информация, нали, такъв е канал и така се... Според групата ти да кажа. Да, възможно и според... Да.